Esiste per il vancio. Nati in a tap. Oh! Ti fanno stanno per celust. Ma много кръчмарски селяш, бе. Стреляш. Братко, аз селски стрелям, признавам си, ама вие ме бихте, бе, по този показател. Така, ще се научиш, ще ме оцелиш, ще се научиш. Раменната кост. О, още един. Добре. Видяхте ли това? Премина през ръката и после през главата. Ужас. Не пожелавам на никого такава смърт. И май някой е останал жив. Сега ще видим. Продължайте, искати. Ох. По-спокойно. Тук аз командвам. Къде си, Иване? И така, дами и господа, това, което трябва да знаете е, че когато започнете битка, започва един такъв, една такава мелодийка, и когато тази мелодийка спре, значи сте приключили успешно битката. Така че нямате причина за притеснение. Когато мелодиката отихне, както стана сега. Оп, дяволите, тук ма имаше хора. А, не, след малко има хора. Добре. А, да. Тук, да. Тук са хората. Така че ще им заложа малко капанчи. Плюс. Минус. Една мина. Снайпер! Найдите его! А сега да видим дали ще проработи. Мина. Да. Спях. Свалих ги. С опасност за собствения си живот, но тези двамата в толкова тясно пространство. Ви казвам, че не е никак здравословно да водите с тях битка, така че препоръчително е да не го правите, шанса да умрете е много голям, така че използвайте вашите налични саботажни инструменти. И тук има още един. Харесва ми да ги убивам в движение. Това показва някакво умение, макар че аз и умение сме две думи, които не могат да се слагат под един общ показател, но както и да е. Така, горе имаше един или няколко. Мисля, че двама. Но ще видим те първа. Почему ты куришь? Это очень нездравословно. А, да. На горний этаж. Има още хора.
The armored support will be here any minute. А, това ли са? Аз помислих, че ще има проблем повече. Pick up Mosin. Mosin Nagant, 1891-31. Beautiful. The Russians sure know how to make a sniper rifle. Така е, признавам, руските оръжия са може би най-добрите в света. Дениславе. Сега обаче, навръщане няма да е лесно, защото тук трябва да се справим с доста народ. Има снайперист, както виждате, но аз предпочитам да отстраня онези маталичината първо. Или не, може да не, защото този също е доста опасен. Айде! Вау! Маршале, вие сте труп? Кажете се. Ага. Граната! Инкапаситейш. И това са всички. Но ако правилно помня, в далечината има един тапанар още дет. Трябва да бъде свален. А? Аха! You will not undo me. Аа! Айде бе! А, така. Сега трябваше да слаза. Тук. Там е шестно взе, много я мразен, но за съжаление трябва да я минем. Но не, също съм доста хубава, но ако трябва да съм честен, има баяко сури в нея. И ако трябва да съм конкретен, визирам тази част точно, която трябва да минем през музея. Който е ето тази сграда. Има страшно много хора в нея и ако започнат да ви гонят един след друг, ако сте без добро прикритие, също приключва. Кирпшон. Дуалх. Както бих казали на немски. И сега този обаче ще го отнесем, защото той пречи. Добре. Зареждане на мунициите. А, и вече ме забелязаха. Оу! Да, да го... Ich bin hier irgendwo. Оу! Не знам кой ме видя, но не ми харесва, че толкова рано ме забелязва.
А така търсете ме. Няма момчета, не се шугува. Ето, за това говоря. Тук бих могъл да умра десетки пъти, буквално. Аха. Тази мисия. Дяволите, тази мисия. Колко я мразя само. Имаш очи за тия работи, това трябва да ти го призная. Има ли още някой? И нима е възможно да съм стигнал... О, Боже! Достигнах до където трябва толкова бързо! Не мога да повярвам. Успях от втория път на първото ми локтро за тази игра. За тези от вас, които не знаят, умрях толкова пъти, докато стигна до тези проклети стълби. Добре. Само да не почне да ме търсят по стълбищата, защото просто... Добре. Зиха, да с ги бит! Добре. Само да ме търсете, моля ви се. Внимателно трябва да се движите в тази ситуация, защото тук вече ако ви убият, последният чекпоинт е на много кофти място и така. Но тук достигаме следващия, което е важно.
тук сега трябва да обезвредим всички долу. Ама всички. А, да. Мастик! Надо взривить мастик! Ура! Успяхме да взривим моста успешно. И дори има вълна ударна, която последва това. И сега нашия няма време да си разтегли грозната устичка в усмивка, защото както виждате всичко, което е на пост от руска страна, се е събудило. И най-голямата заплаха за нас към този момент е този танк, който трябва да свалим и ще ви покажа как. Ох. Стига се движи само. А, така. Чакайте сега. Гледайте. Опа! И командира на танка не можа нищо да направи, опече се като риба, но за съжаление това е. Хедшот на хедшотовете беше това, бих казал аз. Юпи. Айде, да. И за втори път в този епизод противниците ми остават без топки в буквалния смисъл на думата. И това са всички. Сега се връщаме долу, където ни чака кофти, немска компания. А, така. Тук пък бой с немците. Този вече те му викам безочко. Ха, ха, ха. И това са те, но за сега. Така или иначе достигаме края на нивото, никакви притеснения вече според мен. Ето ги и тях. А!
Айде, стига, бе. Няма да ти позволяваме за обиколища пак. Кой си ти, бе? Пак ме заобиколиха някакси. Така че по-добре да стоя тук и да имам добра видимост към тези гадини, защото без малко да ме свалят. Опа! Оле-ле, майко. Бях почвал да забравям, че имат картечници тия гадини. Гадини. И тук вече може да ви прозвучи малко странно, но битката е снайпер срещу снайпер, така че тук много внимателно, много внимателно. От всеки прозорец буквално се появява снайперист, вие трябва да го свалите, така че тук веднага се прикриват, веднага. А, така. Но те ще ви видят и ще стрелят по вас, така че вие трябва да ги свалите на своя ред. И всякъде има... Аха! Ето този се откри. Кой е следващ? Ти в центъра. Кой е следващ? Някой горе в лаво, предполагам. Всъщност май ги отрепах. Добре. Това е за този епизод, приятели. Две мисии, както във всеки епизод, както преди. Надявам се да ви е харесал този клип и ще се видим в следващия. За сега, чао!